Здравейте с новините по света и у нас. 3280 са новите случаи на коронавирус при направени 9082 PCR теста. Това означава, че 36% от изследваните са положителни. В болница са настанени 6766 пациенти, 523 са в тежко състояние. Излекувани за денонощието са 1935, а починалите 156. Най-много нови случаи на заразени има в София, Бургас и Варна. Националният план за вакциниране ще бъде представен днес от министъра на здравеопазването професор Костадин Ангелов, а брифингът, който започва след час, може да проследите на живо в ефира ни. Предвижда се страната да бъде разделена на 7 региона, за които ще има отговорни регионални здравни инспекции. Вакцинирането ще започне с хората на първа линия, медици, служители на МВР, както и възрастни хора. И днес в София паркирането на 6 буферни паркинга към станциите на метрото ще бъде безплатно във връзка с нивата на фините прахови частици. От столичната община призовават гражданите при отопление да използват суха дървесина и висококачествени въглища, а при възможност да преминат и на екологично отопление. Според Air Quality най-мръсен е въздуха днес в Смолян, Пловдив и Бургас. Европейската комисия вчера предяви иск във връзка с качеството на въздуха в страната. В България се наблюдават някои от най-сериозните превишавания в Европейския съюз, както на годишните, така и на дневните пределно допустими стойности. Страната ни е заплашена от финансови санкции, защото не е спазила решението на Съда на Европейския съюз от 2017 за предприемане на мерки за справяне с проблема. Вчера излезе доклада, но там в тази група ние не сме самички. Има страни като Гърция, по отношение на други замърсители, като азотните окиси, това е Франция, Белгия. В последните дни концентрацията на фини прахови частици е значително по-добра в сравнение с миналата седмица. Можем да я преместим, нали? Това е ясно. Тук винаги ще имаме от време на време проблеми с качеството на въздуха през зимата. Топофикация и газа да бъдат относително евтини. Така че масово хората в София да се топлят така, а не на дърва и въглища. Това е най-големият проблем. Италия забранява пътуването между регионите от 21 декември до 6 януари. Така много италианци няма да могат да отидат по родните си места или във ваканционните си имоти за коледните празници. От 22 часа до 5 сутринта се въвежда вечерен час. Това означава, че няма да е възможно присъствие на празничната литургия в полунощ. За нова година вечерният час ще бъде удължен до 7 часа. Ресторантите ще работят само в някои области, единствено до 18 часа. В останалата част на страната ще са позволени доставки. Скипистите остават затворени до 7 януари. Строгите мерки срещу COVID-19 бяха обявени на фона на най-високия брой смъртни случаи за ден от началото на пандемията. За 24 часа са починали 993 души. Джо Байдън ще поиска от американците да носят маски през първите 100 дни от неговото управление. Пред телевизия CNN избраният за президент на Съединените щати обясни, че ще има значително намаляване на случаите на COVID, ако всеки американец носи лично предпазно средство. Байдън ще разпореди маски да се носят и в сградите на американското правителство. А от Белия дом, действащият президент Доналд Тръмп и съпругата му Мелания запалиха светлините на националното коледно дърво. Видеозаписът на церемонията е направен на 30 ноември, но беше излъчен вчера. С това се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвети у нас във Facebook. А след секунди ще разберете какво ще бъде времето от Павлета Тарзийска. Останете с нас. Здравейте! Днес над по-голямата част от страната ще бъде облачно и на отделни места в Югозападна България ще превали дъжд. В източните райони ще се усили вятърът от юг-югоизток, ще бъде умерен, временно и силен. Температурите тази сутрин са предимно между минус 2 и плюс 3 градуса. Затоплянето ще продължи,
и дневните температури на изток ще достигат до 10-13 градуса. В западната и централната част от Дунавската равнина, където вятърът ще бъде слаб и времето ще е по-мъгливо, ще бъде чувствително по-студено с максимални температури между 2 и 4 градуса. И утре там ще се задържи с температури около 0, докато на изток дневните ще достигат до 12-15 градуса. Главно над Южна България ще превали дъжд, а в планините над 1500 метра сняг. Над южните райони ще превали и в неделя, а в понеделник и вторник от югозапад валежите ще се усилят. Ще са в голяма част от страната, има и повишена вероятност да бъдат значителни по количество. При вечер, в понеделник и през нощта срещу вторник на места в Северна България и по високите котловинни полета дъждът ще се примеси със сняг. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!